Някога чудил ли си се защо хората се разболяват? Има хора, които редовно боледуват от нещо и други, които рядко дори кихат. На какво ли се дължи тази разлика? И защо коварната болест рак отново е на водещи позиции по заболеваемост? Не трябваше ли отдавна да сме намерили лек за нея? Преди да започна с разсъжденията, искам да направя важно уточнение. Аз не съм медицинско лице и това видео няма за цел да лекува или да диагностицира. В това видео аз ще дам моята гледна точка, основана на личните истории на хора, излекували се от рак, които съм слушала в интернет, на това, което съм прочела от книгите на Луис Хей, в които тя дава чудесно обяснение за духовната причина на болестите. И разбира се, не на последно място, на обяснението на Башар за причината на всички болести. Винаги се консултирай с личния си лекар, преди да предприемеш някакво лечение. И така, първо трябва да осъзнаем, че ние не сме само физическо тяло. Ние имаме астрално, ментално, емоционално и чак след това е физическото тяло. Която и да е болест, първо възниква на различно ниво от това на физическото. Физическото проявление е вече кристализирала форма на болестта, която може би първо е възникнала на ментално ниво. Има термин, който разглежда връзката между психиката и тялото, нарича се психосоматика. Според психосоматиката, психологически причини като стрес, негативни мисли и вътрешни конфликти оказват решаващо значение за възникването и протичането на някои заболявания. Ще ти дам пример. Ако ти по цял ден се стресираш, страхуваш, мислиш и говориш негативно, изпитваш недоволство и неприязън към близки и приятели, то ти изливаш химически коктейл в тялото си, който оказва влияние на хормоните и клетките ти. И ако това ти поведение продължи достатъчно дълго, е много вероятно да си заформиш заболяване. В същото време има случаи на хора, излекували се само с силата на смеха. Смехът повишава вибрацията ти и ти помага да се преместиш в друга паралелна реалност, където твоето тяло няма тази болест. Единственото, което са предприемали като лечение, е да се смеят колкото се може повече на каквото и да е. Няколко месеца по-късно изследвания са доказвали изчезването дори на големи тумори без никакви предприети лечения. Моля, разбери, че всяко лекарство или лечение е, както казва Башар, позволение. С други думи, основавайки се на плацебо ефекта, ако аз ти давам хапчета от захар, но ти кажа, че това е лекът за твоята болест, и ти повярваш в това, ти несъмнено ще се излекуваш. И ще се излекуваш със силата на вярата си, а не на захарта. Също така, има много документирани случаи на хора с объркани диагнози, които са се разболели от болестта вследствие на диагнозата, просто защото са повярвали, че са болни. Разбираш ли, в каквото вярваш, това живееш. Башар казва, че всички болести възникват в следствие на съпротива към истинската ти същност. С други думи, всеки път, в който ти не си себе си, пренебрегваш се заради нещо или някой друг, ти създаваш енергийни съпротиви в теб, които се натрупват и с времето кристализират под формата на болести. С две думи, всяка една болест се появява в тялото ти, защото не си позволяваш да бъдеш истински себе си. Да, знам, че можеш да ми дадеш 1001 причини защо го правиш, защо не можеш да си себе си, но нито една не е основателна, щом ти коства здравето и живота. В това видео ще говоря за духовната причина на рака, на какво учи това заболяване и как може да се излекува. Според Луис Хей, духовните причини за тази болест най-често са негативни емоции като дълбока обида, дълготрайно негодувание, дълбоко скрита тайна, съхраняване на омраза, нелюбов към себе си или скръб
разяждаща отвътре. Как мислиш, нужно ли е да се разболееш от рак, за да се научиш да приемаш, прощаваш и освобождаваш с любов? Да се научиш да приемаш всичко и всеки и най-вече себе си. Моля, не забравяй, че всяка болест възниква заради съпротивление в теб, което произлиза от твоите собствени негативни вярвания, а не защото си наказан с фише. Но ако ти вярваш в Божието наказание и според теб, в неговите очи си грешник и трябва да си платиш за греховете, е много възможно да си създадеш точно такова преживяване и съответното заболяване. Защото тялото е отражение на ума. Всичко първо възниква на ментално ниво, т.е. в мислите ти. А мислите ти се създават от твоите убеждения. И ако ти непрекъснато обиждаш, критикуваш и отхвърляш себе си, тялото ти ще го отрази безпогрешно. Самата Луис Хей е била болна от рак и е успяла да се излекува, като се освободила от негативните си убеждения и ги заменила с безусловна любов към самата себе си. Тя ни остави огромно наследство от книги и утвърждения, които променят хиляди животи всеки ден. Ако още не си чел нищо от нея, горещо ти препоръчвам да започнеш с книгата "Излекувай тялото си". Ако не знаеш как да започнеш да се обичаш, виж видеото, което ще се покаже в десния ъгъл на екрана ти. Самата аз имам лична причина да създам това видео сега. Неотдавна баща ми почина от рак на белите дробове, а наскоро разбрах, че и други скъпи за мен хора са се разболели от тази болест. С това видео бих искала да дам една овластяваща гледна точка, която да е полезна на всеки в това пътешествие. Башар казва, че каквато и болест да имаме, освен на физическо ниво, е задължително да работим с болестта и на енергийно ниво. Защото ако не се отстрани енергийната причина за болестта, дори за известно време тя да изчезне, благодарение на операции, облъчване и химиотерапия, след време тя пак ще се прояви в тялото ни. Наскоро гледах няколко интервюта в YouTube на известен американски лекар с пациенти, излекували се от напреднал стадий на рак. Ще оставя линкове към интервютата в описанието под това видео. Много ме впечатли това, че в двата случая ракът е бил доста голям и в напреднал стадий. След лечението не се е появил повече. Няма и следа от него. Двамата млади мъже не са ходили на химиотерапия или поне не за дълго. И двамата веднага са спрели захарта под всякаква форма, премахнали са въглехидратите напълно и са гладували за около 21 дни. Тоест не са яли нищо, а са пили само вода в продължение на 21 дни. Доктор Ерик Бърк, провел интервютата, обяснява силата на целебното гладуване последния начин. Когато тялото гладува продължително време, то влиза в режим на хипероцеляване. В този режим, наречен автофагия, за да оцелее тялото и да не умре, здравите клетки започват да се хранят с всички негодни такива и по този начин здравите клетки изяждат раковите клетки. Това е причината целебното гладуване да е толкова ефективен метод за справяне с раковите клетки, защото буквално тялото се рециклира за 2-3 седмици с цел да ни запази живи. Уникален механизъм. Самият доктор Бърк е привърженик на периодичното гладуване и кетогенното хранене. Има все повече изследвания, доказващи ползите на продължителното и на периодичното гладуване. Така че ако ти или някой друг около теб има близка среща с тази болест, кажи му, че има и друг начин да се справи. Да, вероятно няма да е приятен, но със сигурност е за предпочитане пред химиотерапията и нейните странични ефекти. Моля, преди да започнеш какъвто и да е режим, да направиш свое лично проучване и да се консултираш с лекар. И така, и двамата интервюрани казват, че първото нещо, което са направили, когато са разбрали за диагнозата, е да потърсят подробна информация и варианти,
които могат да им бъдат полезни веднага. Направили са всичко възможно да се запознаят максимално с всичко по въпроса, с всички нови изследвания и проучвания. Тоест не са се паникьосали, а са влезли в режим търсене на решение. Запомни, че е много важна реакцията ти и отношението ти към болестта. Както Башар често ни напомня, не е важно какво се случва, а какво правиш ти с това, което се случва. Също така Башар ни напомня, че такива диагнози често се случват с цел промяна на фокуса, т.е. за да промениш гледната си точка относно начина си на живот до момента, или за да послужиш на някой близък до теб за урок. Или да бъдеш пример за обществото, че можеш да се справиш и така да вдъхновиш някой и да бъдеш неговото позволение, за да може и той да се излекува. Хубаво е всеки случай да се разглежда индивидуално, но общо казано, всяка болест е вследствие на силна съпротива към това, което е, т.е. към естествения поток на живота. Тази съпротива понижава вибрационната честота на тялото ти и води до проявяване на различни болестни състояния. В една от миналогодишните сесии на Башар, в публиката имаше млад мъж, който имаше удивителен подход спрямо неговата диагноза – левкемия. Той каза, че е гледал на рака като на вестоносител, който му е показал, че се движи в грешна посока. По съвет на Башар е направил детокс на тялото си и е взимал високи дози витамин С и МСМ. След няколко месеца след това не е имало и следа от левкемията му. Той казваше, че цялото преживяване е било много интересно за него. Бил е отворен за всякакви форми на лечение и не е изпитвал почти никаква физическа болка. Башар потвърди, че не е изпитвал болка, защото не е имал съпротивление към болестта. Така че запомни, болката винаги е заради съпротивление към това, което е и това, което си. Когато хора споделят с Башар своите тежки заболявания и предизвикателства и не откриват причината за тяхната поява, той им задава следният въпрос. Какво научи благодарение на това предизвикателство или болест, което иначе никога нямаше да научиш, ако това предизвикателство или болест не се беше появило? Честният отговор пред себе си често показва целта зад болестта. Да научиш себе си на нещо ново чрез по-интензивен начин от обикновения за теб. Иначе не би обърнал внимание на това нещо, което е важно за теб. Това е вид разтърсване, раздрусване, което правиш за себе си с цел да преосмислиш живота си досега и ако решиш да поемеш по нов път, който повече отговаря на истинската ти същност. Ако се върнем на идеята за духовната причина според Луис Хей, чрез тежки заболявания ние се учим на любов към себе си, на прошка и приемане на това, което е. Както виждаш, посланието е едно и също. Бъди напълно себе си, обичай се, ако не искаш да си болен и да те боли. Често хората усещат, че е време за промяна в живота им, но като че ли нямат смелост да направят първата крачка. Една такава диагноза може да им послужи като катализатор, като спусък да скочат в новото и да бъдат повече себе си. Много ще се радвам, ако след всичко казано до тук, осъзнаеш колко е важно да работиш това, в което вярваш и да заобичаш себе си такъв какъвто си. А любовта към себе си пак опира до убежденията ти. В твоя помощ създадох видеа и вебинар, за да можеш да промениш живота си за по-добро. Виж в описанието под видеото линковете, които ще ти помогнат. Накратко, за да се освободиш от всяка съпротива. Първо, идентифицирай чувството, което изпитваш. Второ, проследи негативното убеждение, което го предизвиква. И трето, промени негативното убеждение в позитивно. Подробно описание на процеса може да видиш във видеото, което ще се покаже на екрана ти. Сега ще ти дам кратката версия.
И така, да речем, че не се чувстваш добре в романтичната си връзка и това ти носи негативни усещания, които започват да се проявяват като болки в тялото ти. Първо, идентифицирай чувството, което изпитваш. Какво е? Гняв ли е? Недоволство ли е? Завист? Съревнование? Ревност? Бъди честен със себе си, ако искаш този процес да е успешен. Второ, след като идентифицираш чувството, да речем, че е силна ревност към любимия ти човек, открий негативното убеждение, което го предизвиква. За да откриеш негативното убеждение, задай следния въпрос. Какво вярвам за себе си, че е истина в тази ситуация, за да се чувствам, мисля и държа по този начин? За тези, които сега попадат на видеята ми, искам да поясня, че нито едно чувство не възниква във вакуум. Преди него винаги има убеждение, което го предизвиква. И ако ти нямаш определение за нещо, ти няма да изпитваш никаква емоция спрямо него. А определенията, които имаш, идват от убежденията ни. В конкретния случай ревността говори за силно ограничаващо убеждение, не съм достатъчно добър и всеки може да ми вземе любимия. Това често поставя хората в позиция на страх, а когато те е страх, ти влизаш в режим на оцеляване. А в този режим най-важното е физическото оцеляване, т.е. любовта няма място тук. Много хора поради ревност отблъскват още повече партньора си. За жалост, все още битува убеждението, че ако не ме ревнуват, значи не ме обичат. Обаче разбери, че ревността е равна на страх. А щом има страх, няма любов. Това са коренно противоположни вибрационни честоти. Башар казва, че не можеш да преживееш реалност, на чиято вибрация не си. С други думи, ако си във вибрацията на страха, ти не можеш да преживееш вибрацията на любовта. А няма нищо по-привлекателно от човек, който е уверен в собствената си значимост. Този човек няма нужда от някой, който постоянно да му казва колко е важен и ценен. Това се излъчва от всяка негова клетка и то по най-ненатрапващия начин. Защото най-голямата сила се изразява чрез най-нежното докосване. И обратното. Колкото по-неуверен си, толкова повече външна валидация ще искаш, а това въобще не е привлекателно. В този случай е хубаво да работиш с това ограничаващо убеждение «не съм достатъчно добър». Защото ако не го промениш, всичко около теб ще го отразява и така ти още повече ще затвърждаваш и ще се доубеждаваш в това си убеждение. Но всъщност ти създаваш самоизпълняващо се пророчество. И така, след като убеждението е идентифицирано, следващата стъпка е да го замениш с самовластяващо такова. В случая е необходимо да разбереш, че щом съществуваш, значи си значим и важен. Значи творението има нужда от теб. Защото ако не беше важен, повярвай ми, ти нямаше да съществуваш. Творението не създава грешки. И разбери, че Вселената ще те подкрепи във всичко, което избереш да вярваш за себе си. Позитивно или негативно. Ето толкова си важен и обичан. Но, ако решиш да продължиш да вярваш в противоположното, е много вероятно заради тази съпротива да започнеш да си създаваш физически и психически заболявания. Щом замениш негативното убеждение с позитивното, щом ме има, значи съм значим, ти веднага ще промениш своята вибрационна честота. И поведението ти ще се промени, защото новото убеждение ще генерира нови мисли и чувства, които ще създадат съвсем различно поведение. Според теб, как се държи един уверен в себе си човек и друг, който не смята себе си за значим? Коренно различно, нали? Отдалече, само от начина, по който стои този човек, може да прецениш от кои е. Както и в началото казах,
Много хора са се излекували от неизлечими болести само с промяна на убежденията си и с промяна на значението, което дават на събитията в живота си. Ето каква сила имат убежденията ни. Да вземем друг пример. Да речем, че любовта на живота ти те зарязва. И всеки път, когато се сетиш за този човек и за всичко, което ти е причинил, ти изпитваш силен гняв и недоволство. Всеки път, щом помислиш за това, ти ще преживяваш случката в съзнанието си като истинска, отново и отново. И съответно цялото ти тяло ще се промени хормонално заради стреса. Имай предвид, че стресът е фактор номер 1 за отключване на много болести. А стресът възниква заради силна емоционална реакция спрямо събития, на които слагаме негативно значение. Често страх. Ако още не знаеш как да се дистанцираш емоционално от такива случки, виж видеото ми, в което описвам техниката за освобождаване от привързаност. В този случай с изоставянето е необходимо тотална смяна на убежденията и на гледната точка, ако искаш да имаш живот изпълнен с радост и щастие и шанс отново да срещнеш любовта. Тук на помощ ще ти дойде видеото ми взаимоотношенията като отражения. Вместо от позицията на жертва и аз съм зарязан горкичкият аз, може да избереш да вярваш в нещо по-самоовластяващо, като на какво ме учи това? Какъв урок ми преподава този човек? Какво показва реакцията ми спрямо случката за мен самия? Разбираш ли, много зависи какви въпроси си задаваш. Ако си задаваш въпроса защо все на мен, ще получиш различен отговор от този на въпроса как мога да порасна от това. Съгласен ли си? Ако пък успееш да изпиташ истинска благодарност за всеки човек, появил се на пътя ти, за всяко предизвикателство в живота си, без значение дали ти харесва или не, тогава значително ще ускориш собствената си трансформация и ще бъдеш чудесен пример за всички нас. Благодаря ти, ако вече го правиш. Както вече разбираш, всичко опира до това, в което вярваш. Да, целият ти живот зависи от системите ти от убеждения. Тези убеждения могат да ти помогнат да имаш изобилен живот или нещастен такъв. Зависи от теб и от това в какво ще решиш да вярваш. Защото в това се крие най-голямата ти сила. В правото ти да взимаш решения. Ето толкова си могъщ и толкова значим. В заключение, ако искаш да си жив и здрав за по-дълго време в тази реалност, работи с убежденията си, трансформирай ги и си създай такива, които работят в своя полза. Научи се истински и искрено да обичаш себе си и да бъдеш себе си. Бъди автентичен. Спри да се съпротивляваш на живота си и да настояваш да бъде друго. Всички ресурси, които могат да ти помогнат за това, ще намериш в описанието под това видео. Ако въпреки цялата тази информация все още имаш нужда от допълнителни разяснения и напътствия за прилагането й, може да си запишеш час за лична консултация с мен. И ако това ти помогна да научиш нещо ново, абонирай се за канала, ако още не си, харесай и сподели видеото в социалните мрежи. Така помагаш и на друг, а мен ме мотивира да продължа да правя такива видеа. Бъди здрав! До скоро!